Евангелисти описват за възкресението на нашия Господ Исус Христос. И аз искам да прочета от Йоан 20 глава. Йоанна 20 глава. В първият ден на седмицата, първи стих, първият ден на седмицата Мария Магдалена дойде на гроба сутринта, докато беше още тъмно, и видя, че камъкът е вдигнат от гроба. Затова се затича и дойде при Симон Петър и при другият ученик, когато обичаше Исус, им каза: когато обичаше Исус, вдигнали са Господа от гроба и не знаем къде са го положили. И тъй Петър и другият ученик излязоха и тръгнаха за гроба. И двамата тичаха заедно, но другият ученик изпревари Петър и стигна пръв на гроба. И като надникна, видя плащаницата сложена, но не влезе вътре. След него дойде Симон Петър и влезе в гроба, видя плащаницата сложена, а кърпата, която беше на главата му, не сложена с плащаниците, а свита на отделно място. Тогава влезе другият ученик, който пръв стигна на гроба, видя и повярва, защото още не бяха разбрали писанието, че той трябваше да възкръсне от мъртвите, и тъй учениците се върнаха пак от тях си. Амин. Ето тук разбираме, че с Божието Слово, още в първия стих се казва, че още в първия ден на седмицата Мария Магдалена дойде на гроба сутринта, докато още беше тъмно. Знаете ли, тази жена, Мария Магдалена, тя цяла нощ не можа да спи. Тя мислеше за това, което стана с Исус Христос. Защото ние знаем, че Мария Магдалена обичаше много Исус Христос. Халелуя! Ние знаем за възкресението на брат му Лазар. Исус Христос как възкреси Лазар, когато беше мъртъв. Те си спомниха за дните, които прекараха заедно с Исус Христос. Исус Христос ходеше в тях, ядаха хляб, споделяха нуждите си, споделяха всичко, общо това, което имаха. Амин. Халелуя. И затова тя се каза, че рано сутринта отиде в гроба. Рано сутринта да види. Но се каза, когато видя гроба, видя, че камъкът беше вдигнат и се върна, за да може да се съобщи на Симон Петър. И когато учениците чуха, че камъкът го няма, Исус Христос го няма вътре, и се каза Божието Слово, че те веднага тичаха на гроба да видят това, което каза жената, дали е вярно. Халелуя! И се каза, когато те стигнаха, вижте, когато Петър и Йоан стигна на мястото, видяха, че плащаницата беше там, но Исус го нямаше. Амин! Гроба беше празен! Гроба беше празен, но Исус го нямаше там. Исус беше възкръснал. Халелуя! Слава на Бога! Слава да бъде на Господа! Ние няма да говорим в това, когато Исус Христос беше на гроба, Той къде отиде и какво направи, но ние знаем, че Исус Христос е жив. Амин. Исус Христос е жив. И това учениците го видяха. Още искам да продължа да чета от 11 стих надолу. А Мария стоеше до гроба отвън и плачеше, и така като плачеше, надникна в гроба. И видя два ангела в бели дрехи, седнали там, където бе лежал Исусовото тяло. Един от към главата, а един от към нозете.
И те казаха: жено, защо плачеш? Казва им: защото са вдигнали моят Господ и не знаем къде са го положили. Алелуя! Още вижте какво става, че тази жена Мария, тя е в недоумение. Пред него няма открити неща. Той абсолютно не знае какво е станало с Исус Христос, защото вижда, че гроба е празен. Може би тя си мисли, че може би някой е дошъл, за да може да вземе тялото на Исус Христос. Може би някой е откраднал тялото на Исус Христос. И тя не знаеше какво стана с това тяло. И вижте, по-надолу се казва, като каза това, тя се обърна назад и видя Исуса, че стои, но не позна, че беше Исус. Казва Исус: жено, защо плачеш? Кого търсиш? Исус говори с жената. Но се казва, че Мария погледна, видя Исус, но не разбра, че е Исус. И тя като мислеше, че е градинарят, казва му: Господине, ако ти си го изнясъл, кажи ми къде си го положил и аз ще го вдигна. И тогава Исус и казва: Марио. Тя се обърна и му рече на еврейски: Равино, който значи учителю. Казва Исус: не се допирай до мене, защото още не съм се възнесъл при Отца, но иди при братята ми, кажи им: възнасям се при моя Отец и вашият Отец, при моя Бог и вашият Бог. Амин. Вижте тук, когато Мария се среща с Исус Христос, тя се успокоява. Тя се изпълва с радост, тя се изпълва с любов, когато вижда Исус Христос. Отначало тя беше притеснена. Отначало нейното сърце беше свито и каза, вижте, когато видя Исус Христос, тя мислеше отначало, че е градинарът и каза: ако ти си го изнасял някъде, кажи ми къде си го изнасял, за да мога да отида да го прибера. И тогава Исус се обърна към нея и каза: Марио. Тогава тя разбра, че е Исус Христос. И тогава Исус Христос и казва: не се допирай до мене, защото още не съм се възнесъл при Отца. Но иди при братята ми, кажи им: възнасям се при моя Отец и вашия Отец, при моя Бог и вашият Бог. И Мария Магдалена дойде и извести на учениците, че е видяла Господа и че Той е казал това. Амин. Халелуя! Слава на Бога! И още четем 19 стих надолу. А вечерта на същия ден, първият на седмицата, когато вратата на стаята, където бяха учениците, беше заключена, поради страха от юдеите, Исус дойде, застана на средата и им каза: мир вам. Амин. Вижте какво стана, когато се каза, учениците бяха в едно място в стаята и вратата беше заключена. Те имаха страх, учениците имаха страх да не би да дойдат юдеите, да не би да дойдат войниците и да вземат нас, защото учениците бяха заедно с Исус Христос. Те бяха заедно и те имаха страх в този момент. Но когато Исус Христос застана сред тях и им каза: мир вам. Амин. Това са думите на Исус Христос. Това са думите на Всемогъщия. Това са думите на един, който обича целият свят и Той даде живота си за нас. И затова още продължаваме и четем: и като рече това, показа им ръцете и ребрата си и зарадваха се учениците, като видяха Господа. Какво стана с учениците, когато видяха Исус Христос? Божието Слово казва, че те се възрадваха. Те се радваха много, когато видяха Исус Христос е жив. Отначало те не вярваха, че Исус Христос ще възкръсне. Те не повярваха в това, което Исус Христос им говореше, защото учениците не знаеха Писанията. Учениците разбраха това, което Исус Христос им говореше от начало.
Но когато го видяха какво стана, те се възрадваха много, когато видяха Исус Христос. И като рече това, показа им ръцете и ребрата си и зарадваха се учениците, като видяха Господа. И Исус пак им рече: мир вам, както Отец изпрати мене, така и аз изпращам вас. И като рече това, духна върху тях им каза: приемете Святият Дух. Амин. Вижте, когато Исус Христос беше с тях и се каза, Исус Христос им духна и каза: приемете Святия Дух. Всеки един от нас, когато повярва в Господ Исус Христос, когато изповядва с устата си, че Исус е Господ, и повярва с цялото си отче, че Бог е възкресил от мъртвите, той е спасен. Той е получил Духа, той е получил Святия Дух. Амин. Тогава, вижте, учениците не разбраха и Исус им каза: приемете Святия Дух. Но на който простите греховете, простени им са, на който задържите, задържени са. Защо Исус каза тези думи? Исус Христос им дава власт на своите ученици. Само един властен човек може да заповядва. Ние знаем Исус Христос, той беше един властен човек. И той заповядваше на нечистите духове и те излизаха. Той говореше на нечистите духове да излязат и те излезаха. Той говореше на всяка една немощ да напусне и всяка една немощ напускаше хората. Амин. И хората биваха спасени, освободени от името на Господ Исус Христос. Точно това дойде Исус Христос да извърши. И тази власт Той даде на тези, които са повярвали в Неговото име. Тези, които вярват, Той не казва, Той е дал само власт на пастири, на дякони, на апостоли, на презвитери. Той каза: повярвайте в Моето име, те ще вършат тези знамения и чудеса. Тези, които са повярвали в Него, тези, които са предали сърцата си на Него, те имат власт. Те имат тази власт, която са имали учениците. Тази власт, която Бог предаде на учениците, и се каза, тази власт преминава в всичките човеци. Защото Святият Дух е същият, който беше в учениците. Святият Дух действа както действаше в живота на учениците, така действа и в нашия живот. Четем още надолу. 24 стих. А Тома, един от 12-те, наречен Близнак, не беше с тях, когато дойде Исус. Затова другите ученици му казаха: видяхме Господа. А той им каза: ако не видя ръцете му раните от гвозди и не сложа пръста си в раните на гвоздите и не сложа ръката си в ребрата му, няма да повярвам. Халелуя! Когато Исус Христос, ние го прочетохме, беше дошъл в стаята и когато каза мир вам на всички ученици, само един от учениците не беше в стаята и това е Тома. И се каза, когато Исус Христос вече се отиде и учениците останаха сам и Тома беше заедно с тях и те свидетелстваха и те казаха: ние видяхме Господ Исус Христос. Той беше тук с нас. И вижте Тома какво казва. Нека да го прочетем. Ако не видя на ръцете му раните от гвозди и не сложа пръста си в раните от гвоздите и не сложа ръката си в ребрата му, няма да повярвам. Халелуя! Има такива хора и в този свят,
които искат да видят Исус Христос и тогава да повярват. Но Божието Слово казва, че е блажен онзи, който без да е видял и повярвал в Господ Исус Христос. Ние сме по-блаженни от тези, без да сме видяли Господ Исус Христос и сме повярвали в Него. Защото живота е в Господа Исуса Христа. И след 8 дни учениците му пак бяха вътре и Тома с тях, а Исус дойде, когато беше заключена вратата, застана посред тях и рече: мир вам. Тогава каза на Тома: дай си пръста тук и виж ръцете ми, дай ръката си, сложи я в ребрата ми. Не бъди невярващ, а вярващ. Амин. Исус се явява лично на Тома, когато той каза: докато не видя с очите си, няма да повярвам. Знаете ли, Тома, когато говореше на учениците, тогава Исус Христос не беше там, но той чуваше думите на Тома. Исус Христос не беше заедно с тях, когато Тома говореше, но се казва, Исус Христос чуваше думите на Тома. И когато Исус Христос влезе в стаята, и той се обърна към Тома и каза: дай си пръста тук и виж ръцете ми, дай ръката си и сложи я в ребрата ми. Не бъди невярващ, а бъди вярващ. Халелуя! Какво е блаженство, каква е радост Исус Христос да се яви и да каже, да се докосне до тебе, да каже тези думи: мир вам, и твоето сърце да се изпълни с радост, твоето сърце да се изпълни с любов, любовта на Господа Исуса Христа. Тогава как няма да повярваш в този, когото Исус обича? Как няма да го обичаш, както Исус обича всеки един от нас? Слава на Бога! И тогава вижте Тома какво казва. Понеже ме видя, Тома в отговор му рече: Господ мой и Бог мой. Исус му каза: понеже ме видя, Тома, ти повярва. Блаженни онези, които без да видят и са повярвали. Амин. Това го казва Исус Христос за тези, които няма да го видят. Учениците видяха Исус Христос, но ние не можем да го видим. Но Божието Слово каза: който си съедини с Господа, той става един дух с Него. Амин. Ние чрез Святия Дух се съединяваме с Господ Исус Христос и ставаме един дух с Него. И Божието Слово казва: ако живното зърно не умре, то не може да дава плод. Но когато умре, то дава много плод. Халелуя! Слава на Господа! И това е Божието Слово. Божието Слово ни освобождава. Божието Слово ни дава светлина в нашия живот. Знаете ли, ние когато говорим това Слово, Словото ни отваря небесата. Божието Слово, когато говорим, небесата не се отварят. Но Божието Слово, когато ние говорим, отварят се сърцата на хората и получават нов живот. Божието Слово е за освобождение. Божието Слово е за изцеление. Божието Слово, когато ние го получаваме, ние получаваме светлината, ние получаваме живота. Защото Божието Слово казва: със сърце човек вярва и се оправдава, и с уста прави изповед и се спасява. Но кога се отварят небесата? Когато ние се молим. Когато ние се молим, тогава небесата се отварят. Вижте, Илия, когато се помоли, небето се отвори и даде дъжд на земята. Амин. Когато Илия се помоли. И затова искам да кажа, когато ние се молим, тогава небесата се отварят. Когато говорим Божието Слово, тогава душите се спасяват. Душите идват на покаяние и се спасяват.
и повярват в Господа Исуса Христа. И затова е нужно ние да говорим Божието Слово. Това са двете неща, които ние трябва да ги направим. Да говорим Божието Слово и да се молим на Господа, Господ да отвори небесата. Амин. Защото без молитва или без Словото ние не можем да служим на Бога. Това са двете неща, които ние като християни служим на Бога. Халелуя! И още по-надолу четем, а Исус извърши пред учениците още много други знамения, които не са записани в тази книга. А тези са написани, за да повярвате, че Исус е помазаник, Божият Син, и като вярвате, да имате живот в Неговото име. Амин. Халелуя! И Божието Слово каза, че всеки, който вярва в Него, да има вечен живот. Халелуя! Ние знаем, че Исус Христос е жив. Може би ще кажете, откъде знаем, че Исус Христос е жив. И още в 1 Йоан 1 глава 9 стих там се казва, ако изповядваме греховете си, Той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка една неправда. Амин. Ако ние изповядваме греховете си, Бог е верен и праведен да ни прости всичките ни грехове. Вижте какво казва, всичките ни грехове. Халелуя! И още ние знаем, че много хора отиват в Ерусалим, в гроба, там да видят гроба дали е празен. Но всички, които отиват там в Ерусалим, гроба на Исус Христос, гроба е празен. Гроба е празен, няма го там Исус Христос. Исус Христос е възкръснал. И всички хора отиват и се молят там. Те получават това благословение, те получават тази светлина за живота си. Защото сам Исус Христос е светлината на този свят. Исус Христос каза, аз съм светлината на света и който ме следва няма да ходи в тъмнината, но ще има светлината на живота. Амин. Алелуя. Благодарим на Господ Исус Христос, защото Той е жив и Той е реален. Халелуя. Още в Йоан 3 глава 16 стих там се казва, защото Бог толкова възлюби света, за да не погине ни един, който вярва в Него, но да има вечен живот. И още казва, че Исус Христос не е дошъл да съди света, но за да бъде светът спасен чрез Него, чрез Господа Исуса Христа. Халелуя! И аз се радвам, че съм повярвал в Него, радвам се в Господа Исуса Христа, че Господ Исус Христос преобрази моят живот. Той промени моят живот. И аз съм благодарен на Господа Исуса Христа за този живот, който Той е направил. Амин. Халелуя. И последно още един стих искам да прочета в Деяния на апостолите, още 1 глава, 6 и 7 стих. И тъй веднъж, като се събраха, те го попитаха, казвайки, Господи, сега ли ще възвърнеш на Израел царството? А той им рече, не е за вас да знаете години или времена, който Отец е положил в собствената си власт. Халелуя! Вижте, учениците попитаха и тъй веднъж, като се събраха, те го попитаха, казвайки, Господи, сега ли ще възвърнеш на Израел царството? А той им рече, не е за вас да знаете годините или времената, който Отец е положил в собствената си власт. Амин.
Слава на Бога, че властта, която Господ има, е в Неговите ръце. Ние сме човеци, ние сме хора, ние сме последователи на Исус Христос, ние сме повярвали в Него, ние знаем, че един ден ще бъдем заедно с нашият Спасител Господ Исус Христос. И Той каза: в дома на отца ми има много обиталища. Това е в Йоанна 14 глава, 2 стих. Дома на отца ми има много обиталища. Ако не беше така, аз щях да ви кажа: отивам да ви приготвя място. И като ви приготвя, пак ще дойда и ще ви взема. Където съм аз, да бъдете и вие там. Бог е промислил за тебе. Бог е промислил за мен. Ние къде ще бъдем? Къде ще прекарваме вечността? Един ден Господ каза: ние един ден ще бъдем заедно с Него. Но знаете ли какво каза Исус Христос на Тома? Не бъди невярваш, но бъди вярващ. Когато си вярваш, когато си предал сърцето си на Бог, знай, че един ден ти ще бъдеш на това място. Един ден ще бъдеш на това прекрасно място. И ние знаем, нашите братя и сестри, които са дали свидетелство, които са видяли небето и те са казали: Господ така е взел душата горе в небето, докато му отиде горе в небето и съм видял това, което Господ е приготвил. Всичко е било с злато, всичко е било с скъпоценни камъни и се казва, че това с нашите усти не можем ние да говорим това, което Бог е приготвил за нас. Нашият ум не може да прехвали това, което Господ е направил за нас. Амин. Ние виждаме само нещата в този свят. Но Исус Христос каза: аз не съм от този свят. Аз не съм от този свят. И затова Господ каза: ние, които сме повярвали, и ние нека така, ние не сме от този свят. Ние сме временни, ние временно живеем в този свят. Нашият дом не е тук на земята, а нашият дом е горе в небето. И Господ ни очаква, знаете ли, Господ очаква всички нас. Той ни очаква, Той иска ние да бъдем всички с Него. И се казва още Бог, вижте, ако иска Бог ще ни вземе, но Той още иска много хора да бъдат спасени. Много хора да дойдат в Божието царство. Много хора да повярват, за да може да не погине ни един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Амин. Нека Господ да ви благослови, Господ да бъде с вас. Ние знаем, че Бог е велик и Той е мощен Бог. Нека да се наведем главите и да се помолим за това, което Бог ни е дал. Защото Бог ни дава утеха, Бог ни дава милост. Чрез Неговата милост ние стоим в този свят. Халелуя! Боже святи, ето ние Ти благодарим за тази вечер, Господи. Ние Ти благодарим за Твоето Слово, Господи. Ние Ти благодарим за това, което Ти си ни дал, Боже, за да може да служим на Тебе, Господи. За да може един ден да бъдем заедно с Тебе, Боже. Ние Ти благодарим, Господи, че Ти беше на кръста заради нас, заради нашите грехове, Господи. Благодарим Ти, Татко, да бъде славата на Тебе, да бъде хвала и да бъде поклон на Тебе, Господи. Боже, ние Ти благодарим, Боже, че ние сме създадени от Тебе, Боже. Ти не искаш ние да бъдем погубени, но Ти искаш ние да бъдем спасени чрез Твоето име, Боже. И ние Ти благодарим да бъде славата на Тебе, Господи, и да бъде хвала на Тебе, Боже, в името на Исуса Христа. Халелуя. Амин.